Петък е, за тези, които не са разбрали, а времето неумолимо ни подсказва, че сме към края на днешния преди обед. Стрелките се гонят, както се казва. Така е и по-известна песента, чиято история ще ни разкаже днес Косьо Филипов в поредицата Разкажи ми песен. Косе, здравей! Здравей, Саша, радвам се, че съм тук отново с теб, за да ти разказвам песен. Миналата седмица нашите зрители си спомнят и разказах една песен, която стана мелодия на годината през 82-а година, Телефонна любов на Васил Найденов. 5 години по-късно същата класация печели един сформиран дует по формулата на успеха на Албано и Румина. Това са Кристина Димитрова и Орлин Горанов. Тяхната песен «Днешна дата», която чуваме вече, и по-позната като «Стрелките се гонят». Но всичко започва през годината, в която ти си се родил, 83-та. Благодаря ти. Тогава излиза първата им песен «Сън» по авторство на Иван Тенев, рожденикът, на 2 септември навърши 70 години. Да ни е жив и здрав. И Димитър Пенев, но не националният селекционер, а композиторът Димитър Пенев. След няколко години излиза втора тяхна дуетна песен, нарича се «Детски спомен». Историята сме я разказвали миналата година. «Лети, лети, детски спомен». Знаеш и ти много добре, песен от твоето детство. За да може тази канонада от хитове да бъде завършена с триумвирата с днешна дата, която всъщност печели през 88-ма година престижния за времето си фестивал. Детски спомен предната година, 87-ма, печели мелодия на публиката. Това е изборът на зрителите на тази класация. Това е една поредица от престижни отличия. Точно така. Друго любопитно е, че през 2010-та година, когато Албано е дошъл в България, за да представи своя книга, тогава той се е видял с Димитър Пенев. И всъщност композитора на тази песен му е подарил диск, за да може Албано и Румина да изпеят тези две страхотни песни на италиански и да станат хитове. Защото ти виждаш, това е стилистиката на италианската музика, на красивата шлагерна композиция. И ти предлагам сега да научим как е създадена тя, какво се е случило, за да се стигне до това, тя да спечели сърцата на публиката и да се слуша до днес. С най-голямо удоволствие гледаме. Спешно с тебе да се срещна, но стоя на среща, а не идваш нещо. Песента с днешна дата е наистина един безспорен шлагер. Тъй като в припева има стрелките, стрелките се гонят, хората я знаят като стрелките, дори не с днешна дата, а стрелките. С днешна дата ме връща към едни от най-прекрасните ми спомени през 80-те години. Ами аз мисля, че всичко си дойде на мястото. Просто лавинообразно потекаха изведнъж продукциите при нас, защото след сън и детски спомен вече имахме, кажи речи, една писта, по която да се плъзнем. И е така до ден днешен, 40-50 дуета се завъртяха. Публиката очакваше новия хит и той се роди с днешна дата. Отново на същия тандем Димитър Пенев, Иван Тенев и разбира се ние. С Кристина и Орлин е истинско удоволствие да се работи, защото те са професионалисти, които идват задължително подготвени, а пеят много бързо, много вярно, много чисто, не се налагат много дублажи, много тейкови, както ги наричаме ние. И просто е удоволствие. С днешна дата беше едно продължение на супер успешните дуети на Кристина и Орлин през годините. И дотолкова беше успешна и харесвана от публиката, от слушателите и на радиото, че достигна до финала на мелодия на годината, една страхотна за времето си класация. Та през 1988 година на миналия век, с днешна дата, спечели, освен до тогавашната любов на зрители и слушатели, и голямата награда на конкурса, и наградата на публиката.
снимах с тебе среща, ала стана грешка. Петчасовника безспорно, за това виновен. Доста от колегите, може би повлияни от нашата съвместна работа, решиха да правят такива експерименти, такива проекти. То Жоро Христов с Роси Кирилова, Панайотов с Роси или с други певици. Значи, смисъл, отделни артисти решиха да експериментират в дуети, както и Васко Найденов с Силвия Кацарова и така нататък. Но това бяха много, много готини години, много, много енергични, много романтични, случваха се някакви много приятни неща, страхотни и забавни програми се въртяха по всички празници, така че имахме на база да се явим, да направим нещо ново. Имахме мотив. Отделно имаше и още много фестивали, както чуваш, нали, Мелодия на годината, на пролетен конкурс на Национално радио, Бургаски фестивал, Златен Орфей и така нататък. Имаше причина да се случат всичките тези неща. Най-важното е, че станахме любимци на публиката и след първият ни албум, заглавен Детски спомен, последва втори албум, съвместен с Орлин, с днешна дата. То беше някакси съвсем нормално да се появи и този албум. И заваляха страшно много ангажименти и много участия. Дори Данчо Стълбицата около 8 декември правеше една статистика. Кой изпълнител има най-много участия? И тогава ние поведахме класацията, защото в един ден на 8 декември ние имахме 16 участия. След което, може би една седмица след това, лично аз не можех въобще да говоря, толкова бях пресипнала. Но беше уникално, просто хората ни обичаха, хората ни искаха, пееха с нас. Времето винаги бърза, срещите винаги са тревожни, никога не знаеш любимия човек ще дойде ли, няма ли да дойде. Това беше едно щастливо време, в което с Кристина така, нещата вървяха както трябва, но независимо от това, явно, дълбоко в себе си съм чувствал, че на този свят няма нищо сигурно. Времето не спира. Часовника – тик-так. Любовта е любов, срещата е среща. Или ще дойде любимата, любимия, или няма да дойдат. Тоест искаш да ми кажеш, че този текст е посветен на Кристина лично? Не, той не е посветен на Кристина лично, обаче вече бях помадрял. И бях готов на изненади. Сигурно, дълбоко в себе си, за да го напиша. Значи нещо дълбоко в мен е имало. А пък това, че на жената и трябват най-малко 2 часа, ако и кажеш ела, в колко часа трябва да отидем на среща, за да почнеш да се приготвиш, значи поне 2 часа трябва да ги кажеш предварително. А пък да я чакаш на кюшето, особено ако вали, кюшето казах на ъгъла, но кюшето е много хубава дума, пете кюшето, София, романтика. Та съм чакал на кюше. Къде композирахте тази песен? Пак ли вкъщи? Да, вкъщи. Всичките си песни. Имах едно много, имам едно много хубаво пиано. Старо немско пиано с страхотна механика. И на него си композирам песните. Обикновено композирам сам, тъй като пианото... Ние живеехме в една малка къща. И нямаше място, имаше една пристройка като барака и вътре бях си я направил като студио, в този смисъл, не за запис, а там да не ни преча на никой да се свира по всяко време, тъй като мога да свира и през нощта и не преча на никого. Но там беше доста студено и даже струните често се късаха от студ. И двете песни, и повечето от песните си композирах там, в тази барака. Времето спръсни ме там.
през всичките години на творческата ни работа, на приятелството ни, сме били заедно, не само на концерти, ами по целия свят, във всяка една ситуация. Ние сме свързани и приятелски много, и творчески, че и роднински, защото Луглин е кръстник на сина ми и е кум на някогашния ми брак с Кристина, с която съм щастливо разведен. Така че наистина чувството да си на концерт, когато публиката запалва светлинките на телефоните и започва да маха и след това става на крака и аплодира песен, която в крайна сметка е излезла от сърцето ти. Разбира се, благодарение на целият екип на композитор, аранжор, на това, което те са направили на сцената, наистина е неописуемо. Пожелавам го на всеки. И за нас днешна дата е едно леко напомняне да се съобразяваме, че времето тече неуморно. Стрелките никога не спират. Те винаги си върват в техния си път, така че хубаво е да обръщаме внимание на времето, да не пропускаме хубавите мигове и да се опитваме да правим живота такъв, какъвто искаме да бъде. С днешна дата е началото на нашите концерти. За мен песента с днешна дата е едно продължение на традицията да се пишат хитови песни. Песента с днешна дата лично за мен е, че ще има и утре. Разкошен е разказ, но виж, хората минават през какви ли непремеждия, как да кажа, и емоционални, разбира се, битови, за да могат да създадат тези хитове, които години наред ние слушаме. И умишлено съм ги оставил да ги видим в онези години, 80-те, когато са били млади, красиви и волни, за да изпеят такива песни. Интересното е, че и Кристина и Орлин не спират да творят. Криси Димитрова издаде наскоро нов албум «Сладките неща», а пък Орлин Горанов пък всеки месец почти ни изненадва с нова песен. Една от любимите ми е последната му песен по твой текст. И колкото... Той представи тук, да. Поздрави Никол Марковски, много хубава песен. И колкото и нескромно да звучи, Саше, от може би 4 или 5 седмици тя е номер 1 в класацията на Българското национално радио, БНР ТОП 20. Честито! Който не я е чул, нека да го направи. Предполагам, че ще му хареса тази песен. Идната седмица в петък е 1 октомври. Това е деня на музиката, поезията, литературата. И каква точно ни се пада? Е, така се пада. И една вечна песен на една наша любима позната, седмичен коментатор много пъти в предиобед, това е Нина Николина. Нейната емблематична песен «Ти». И тогава ще научим от Мага, който е композитор на музиката, и Гери Туриска, автор на текста, как тази песен не успява да стане хит още при самото си излизане. Защо е трябвало година-две, за да набере скорост, да докосне сърцата на хората и в този момент тя да остане във времето и точно с названието «Вечна песен», защото и днес, когато я пускам и на дъщеря ми, предполагам, че ти на твоята, ще ни попитат модерна ли е тази песен, нова ли е, сега ли е излязла. Тя е толкова универсална. Едно трудно начало, но след това дълъг живот. Точно така. Това ще ни разкажат следващата седмица лично Нина Николина, Мага като композитор и Гери Туриск. Ще е хубаво на 1 октомври, живот и здраве, да завидим с теб наистина в деня на музиката и поезията. Аз ще си подготвя някое стихотворение да кажа тогава на хората. Естествено. Все пак празник ще е. Иначе, ко се виждаш, какво е цяла седмица? Тук си седа, си вода. Деската, за тези, които питат, нали, тя е настинала, но не е COVID. Пак искам да успокоя всички. Жената е и вакцинирана и си направила тест. Просто си почива вкъщи. Деси, поздравяваме. Очакваме в понеделник. Очакваме в понеделник, разбира се, да се завърне за всички, които го пожелаха. Иначе мина хубаво седмицата. Нека да поздравим две наши приятелки и две хубави, прекрасни, талантливи жени. Днес имат рожден ден. Диляна Попова, нашите зрители в екраните. И актриса. И актриса. Тя днес има рожден ден. Честит рожден ден, Дилче, да си ни жива и здрава. И
една великолепна друга жена, голяма, Александрина Пендерчанска. Днес има рожден ден, да ни е жива и здрава и тя. Изобщо хубави хора днес са родили.